водеща от последните няколко дни, защото е ябълка на раздора и в самата управляваща коалиция. След дни на коалиционно напрежение по темата БНБ, кандидатът на Продължаваме промяната Андрей Гюров се оттегли от надпреварата за поста гуверньор на Българската народна банка. Новината беше съобщена от премиера Кирил Петков преди началото на съвета на коалицията в Министерския съвет вчера, но и лично от Андрей Гюров на неговата страница в Фейсбук. Нека да видим обобщението, след което влизаме в разговор тук с Левон Хампарцумян. Сътресенията в коалицията станаха причина Андрей Гюров сам да оттегли кандидатурата си за управител на Българската народна банка. Във Фейсбук той написа, че предприема тази стъпка заради фактическото разцепление в коалицията и липсата на мнозинство за неговата подкрепа. Новината обяви преди началото на съвета на управляващата коалиция и премиерът Кирил Петков. Тази позиция е много важна. И с чия подкрепа тя се избира, има огромно значение. Ето защо ще информирам коалиционния съвет за решението на Андрей Гюров да изтегли кандидатурата си за управител на БНБ със следните мотиви. Андрей Гюров не може да си позволи да участва в избор, който поради разцепление на управляващата коалиция ще бъде решен от ГЕРБ и ДПС. С поста си във Фейсбук Андрей Гюров споменава кандидатът на Има такъв народ Любомир Каримански. С думите цитирам: «Нека моят опонент сам да прецени дали иска да остави този толкова важен и отговорен избор в ръцете на опозицията». А писмената кореспонденция между партньорите започна по-рано през деня лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов. Няма абсолютно никаква причина да оттеглям кандидатурата на Любомир Каримански. И обясни защо го прави през Фейсбук. Защото явно някои хора от дума не разбират и създават напълно излишен шум в медийното пространство. И парламентът ще реши. Такъв е законът. Премиерът Петков също беше категоричен по отношение на кандидата на Има такъв народ. Не бива да се допуска борбата за постове да взима превес пред истински важните цели на правителството. Продължаваме промяната, няма да подкрепи господин Каримански заради притеснения, свързани с неговата професионална биография. Достойна постъпка на господин Гюров от днес. По-добре вариант за момента е евентуална нова процедура и оставане за известно време на сегашния управител на БНБ. Това, което правят в момента Кирил Петков и Асен Василев и Продължаваме промяната, точното дума е рекет. Сега ще се кача горе и ще предложа на коалиционния съвет всички големи плащания в държавата да се одобряват от специална комисия в Народното събрание, от всички парламентарни групи. Но изрази желание да се намери единство в коалицията по друга тема. Това е законодателна промяна, която ще покаже, надявам се, на българския народ пълното единство в редиците на управляващата коалиция по започналото реформиране на българската съдебна система. Напрежението сред управляващите остава и заради информацията, че България е готова да вдигне ветото за членството на Северна Македония в Европейския съюз. Никакви решения няма да бъдат взети по темата Северна Македония и Украина извън българския парламент. Оттеглянето на Андрей Гюров е опит да се отпуши напрежението и по други важни за управлението стъпки. Като решението, Агенция Пътна инфраструктура да може да се разплаща с фирми по настоящи договори. И така, с усмивка, въпреки че не знам доколко е уместна в тази тема, но посрещам тук банкера Левон Хампарцумян и председател на Българския форум на бизнес лидерите. Здравейте! Добро утро на всички! Усмихнат сте и вие. Какъв е обаче извода от всичко, което наблюдавахме през последните няколко дни? Имаме една оттеглена кандидатура на Андрей Гюров и имаме една друга, която стои на масата. Ако трябва да обобща, да. Институционална слабост, нали, така обща диагноза, защото очевидно една процедура, която не доведе до убедителни резултати. Оттам нататък явно, че ще има поправителен по някакъв начин, за да може да се намери гуверньор на Централната банка, който да е достоен в редичката гуверньори, които сме имали в последните 100 и няколко години. Добре. Какви са обаче възможните посоки от тук нататък? Да се направи нова процедура, задължително ли е това? Или има вариант господин Радев, който е настоящия гуверньор на БНБ, да остане на поста? Не. Господин Радев може да остане на поста по сегашния закон, докато изберат негов наследник. Същевременно мандата му е изтекъл, така че това е направено, за да няма сътресение в институцията.
Тоест не може до безкрай да се тупа топката, докато технически, управляващата коалиция не се разбере. Технически може, обаче един човек, на който съществена част от функцията му е също и репутация, и нали, всичко да бъде в съгласие с закона и така нататък, си стекал мандат, въпреки че технически той няма никакви ограничения, разбира се, в един момент трябва да се преизбере или да се направи нова процедура с някакви хора, които имат съответните биографии и репутации в света, защото нека да не се лъжеме. Сега България не е някакво место, където всеки, който е завършил в чужбина и не е успял, особено в кариерата си, може да дойде и да ни обяснява колко велики позиции, как се отказал от страшни кариери и страшни пари. Това вече не е сериозно в 2022 година. Дайте да задълбаем. Сериозни ли са тези две кандидатури, едната от които вече е оттеглена, на господин Гюров и на господин Каримански? Не искам да коментирам. Те са такива, каквито чисто са. Чисто експертно ви питам. Не е като да сме седнали с вас и да съдим хората и да даваме оценки. Чисто експертно. Те са хора, които са си завършили образованието, имат кариера, която не е блестяща, но е нормална за един човек на тази възраст. И примерно, ако някой няма репутация, това все още не означава, че има безупречна репутация. Нали? Или друг човек, който пък ние кандидат, нали, има някакви съмнения пък за неговата репутация, като. Тоест, това са все компоненти, които не са достатъчно убедителни, особено като имате предвид, погледнете гуверньорите на другите централни банки в еврозоната или в Европейския съюз и ще видите доста, доста убедителни и сериозни биографии. Колко ключов е всъщност този момент човека, който оглави нашата Българска народна банка, да има доверието, да има репутацията, да има сериозността като позициониране пред Европейската централна банка, например, пред световни банкови институции? Ами точно толкова, колкото във всяко едно нещо да бъдем. Не да се самозапишеме в Б-отбора с някакви неубедителни хора, да имаме хора, които могат да застанат на еквивалентни позиции, като поведение, като знание, като репутация в света, спрямо останалите. Тоето както на всяко друго место. А колко ниско падна обаче цялата тази дискусия в България по повод процедурата, кандидатите, пък изслушването. Спомням си, че в бюджетната комисия опозицията атакува за докторската степен на Гюров. Не, не, Каримански това са, го свързаха с бившия му банков опит в банкова институция. Вижте, нека да видим. Докторска степен от университета в Виена. Просто си е докторска степен от университета в Виена. Кой сега тук е бил легализиран, не е бил легализиран. Това не са сериозни неща. Значи, ние говорим за един човек, който, нали, господин Гюров, който е преподавател в Американски университет, който, нали, има си неговата професионална биография. Тя не е. Ние имаме българи на много по-високи позиции в банките, в Люксембург, в Европейската инвестиционна банка и така нататък. Но това не означава, че човека не си е свършил нещата такива, каквито са. Да, на 40 няколко години той тъпърва има, да се казва, да достига допълнителни, да трупа опит, да трупа знания, да трупа позиции и така нататък. Така че, от друга страна, господин Каримански сега работил в някои институции, участвал в някакви сделки, които нали, не са повод за гордост. Ими сега, какво да направим? Нали, визирате сюжет с една сделка? Нали, защото когато участваш в такова нещо и си на ръководна позиция, или не знаеш какво се случва в институцията и това е един вид проблем, или знаеш какво се случва в институцията и друг вид проблем, но и в двата случая имаш проблем. Доколко това обаче граничи с политическа атака и замесването на името на един човек в това, или наистина основания за съмнение за неподходящ момент да излъчат точно тази кандидат. Вижте, политическата атака има някакви основания. Когато изборът е политически, то всяко нещо, което и одобрението, и неодобрението, винаги има политически компонент. И разбира се, биографиите на хората, опита на хората, репутацията на хората участват в този избор като политически избор.
Много по-добре би било избора да бъде по-консенсусен. Нали, има позиции в държавата, които не би трябвало да са политизирани. На всичкото отгоре, представете си, гуверньора има 6 годишен мандат. При настоящата политическа ситуация, много вероятно тези, които са избрали гуверньора, да ги няма след 6 години, когато мандата на този човек изтича. Така че по-добре той да има по-широка подкрепа, включително от опозицията, защото неговата работа просто е по-дълга. Неговия матч, ако се израза така, е много дълъг. В сравнение с матча на политиците в една несигурна политическа обстановка. Виждате ли по-скоро опит за политическо овладяване на един такъв толкова сериозен пост в държавата или експертно разсъждаване за провеждане на процедура, излъчване на най-правилния кандидат? Със сигурност виждам, особено от страна на ИТН, нали, те искат БНТ, нали, Българска национална телевизия, БНБ и може би Ива Митева като конституционен съдия. Тошко Йорданов пък днес в Здравей България казва точно обратното, че Продължаваме промяната се опитват да овладеят всички политически постове. Имаше между другото един СМС, който Каримански обяви, че е получил с заплаха да се оттегли, защото ще проблеми. Ива Митева каза, цитирам, някъде от там от Продължаваме промяната. Това са неща от 6-ти Б-клас. Сериозно ли е това? Не. Когато говорим за избор на гуверньор в БНБ? Не е сериозно и мисля, че разбира се, има всякакви щураци. Нали, хора, които пишат СМС и плашат. Те, мисля, че самата госпожа Митева беха плашили нещо пак с някакви СМС. Имаше и явно те са по някакъв начин привличат писачите на СМС към себе си. Не мога да разбера защо. Но там го има очевидно. Защото другите политици, като ли, може би получават, ама не си казват. Може и да не си казват, може и да не стигат до нас медиите. Но това не е сериозно. Към финала на нашия разговор, ако трябва да превърнем разговора в сериозен такъв, как трябва да изглежда и какво трябва да прочетем ние в биографията на кандидата за БНБ? Онзи правилния кандидат, който да вдъхне доверие в европейските и световни банкови институции. Той първо трябва да вдъхне доверие на хората, които ще го избират. Нали, по един и друг начин да бъде приемлив, пак казах, за повече от необходимия брой гласове. Заради това, че има дълъг мандат, заради това, и че... И управляващи опозиция, достатъчно много хора да кажат да, този човек може да представлява държавата, защото ние не може вечно да мислиме всичко в краткосрочната политическа конфронтация. Ние имаме по-дългосрочни цели. Приемането ни в еврозоната, стабилизирането на икономиката в една супер турбулентна обстановка, нали, която има война, има рецесия, евентуално ще има инфлационни... Всичко това зависи от този човек, който ще оглави БНБ до някаква степен. Разбира се, не зависи само от него, но там да има човек, който има опит, има знанията, има връзките и може да реагира адекватно в рамките на неговата позиция. Днеска слушах как БНБ трябва да се бори с прането на пари. Да, това е една от функциите на БНБ. Но при всички случаи не е най-важната. Защото има финансово разузнаване, има дансове, има всякакви Джеймс Бондове страшни, които трябва... Мисля, ако някой е трябвало на времето да предотврати КТБ, това не е само банковия надзор. Банковия надзор е само един компонент. Но другите институции също са позволили, и политици също, са позволили КТБ да се случи. Така че не бива всичко да се слага на главата на горкия гуверньор и да се каже, той понеже бил такъв, пък го накъв и не го предотвратил. А вие къде бехте през това време? Загъби. Нещо друго сте правили. Така че от тази гледна точка ние търсиме човек, който седи еквивалентно на неговите колеги от другите централни банки. Ние това търсиме. А не е просто да намериме някой да му напудриме CV-то, така че да изглежда тук в местната среда и в местната медия, изглежда като че ли някакви там, някакви консоли. Това ли се случи с двете кандидатури? По-скоро напудрени CV-та, да. В смисъл, единият преподавател, университетски преподавател с някакъв опит в части от управлението на риска в една банка, наистина малки части, а други участвал в някакви работни групи и не знам какво, което
Такива хора България има много и това още не е повод да кажеш, аз съм, имам страхотен международен опит. Нали, защото има българи, примерно, които са на високи позиции в големи банкови групи в Европа. Има българи, които са на високи позиции в Световна банка, в Европейска инвестиционна банка, в то самата има европейска... Има такива хора, които могат да... Да, хора в БНБ, които също имат много сериозна подготовка. Например, вие сте сещате ли се за имена? Без, разбира се, ние не сме нито аз, нито вие. Сещам се, разбира се, но не са ме питали. Не сме ние, които ще ги слагаме на масата, но разбира се, че има такива хора. Бихте ли споделили някой като пример? Не, но ви казвам, тези хора, те имат кариери, имат позиции, имат определени договорни задържания. Тоест, ние да кандидатстваме... Да използвам тази дума. Такива хора да си остават хубавите трудно кариери. Трудно ли се навиват такива хора да остават много кариерата ще си се, да влязат в БНБ? Много трудно ще се съгласат. Нали, сега не забравяйте, например, сегашния гуверньор, господин Радев, той когато прие този пост там преди 6 години, това беше съществено намаляване на неговите доходи. Като заговорихме отново за него, последният ми въпрос е следния. Какво казва закона? Може ли той да бъде излъчен отново? Разбира се, да че бъде може. Аз се чудя защо деца казва да го беха сложили дори за цвят като кандидат. Но той е подготвен, знае, дигат му телефоните от другата страна, може да проведе процедури, разговори и така нататък. На всичкото отгоре, Централната банка, тя работи на една ръка разстояние, както се казва, от правителство. Не непременно всяко нещо, което правителството иска, Централната банка трябва да се съгласява. Там има един много деликатен баланс. Те не са във война в никакъв случай. Не ме разбирайте грешно. Но имат различни цели. Разбирам. Имат различни цели в това, което наричат там макропруденциал. Това звучи много страшно, но това са мерките, които Централната банка взима, за да държи финансовата система в добро здраве. Ами да видим. Може пък да забележим в новите номинации, защото тя процедурата вероятно ще стартира отново, тъй като Любомир Каримански няма да събира мнозинство според сметката. Това казвам, има хора, които наистина имат впечатляващи биографии. Разбира се, тези хора не са се наредили на опашка да стават гуверньори на БНБ. Точно това е цялата работа. Тези, които напъват много, там е друга работа. Каква е? Просто е шанс за тях изведнъж да скочат на високо. Благодаря ви много, господин Хампарцумян, за това, че бяхте наш гост. С любопитство ще проследим наистина тези процеси и в политически аспект, и в чистия банковия смисъл. Благодаря ви много. Новините следват сега.